ядох това и това и това. Бе, аз съм много неща, звучи грешно. Но днес и утре няма да ям фактически, защото 48 часа ще бъда на фрешове. Аз съм човек, който яде около 2000 калории на ден и да съм на фрешове и да карам на максимум 500 калории на ден ще е трудно. От Фрешко ми изпратиха сокове, които са всъщност... Това трябва да са всичките сокове, които имат налични. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 сока. Това са, които съм взел в момента, които са при мен. В офиса имам още. И ще се пробвам 48 часа да изкарам само на сокчета. Да звучи досадно и трудно. Дали ще успея, не знам. Значи, ето. Това ще е първото сокче, с което ще започна. На мен лично ми е много интересно да се направя такъв експеримент, да видя дали наистина ще успея. Защото това като калория е много малко. Като твърда храна е нищо, все пак соковете не наяждат. И да, това е смути с банан, ягода и ябълка. Всъщност имаме 50% ябълка, 20% банан и 30% ягода. И буквално няма нищо друго вътре, това е. На 100 мл има 46 калории, а това е 330 мл. Да кажем около 150 калории имам тук. На здраве! В момента е малко след 8 часа сутринта и тук около една седмица и даже малко повече се пробвам да наваксвам с някакви неща и даже да подготвя нещо за напред, защото няма да ми има известно време и след това ще ви засипя яко с вокчета. Това малко ме притеснява колко пауър ще имам само с сокове, за да изкарам 2 дена и да мога да свърша всичката работа, която имам да свърша. Ще разберем. Продължавам да си пия закуската. Туалетната ще е много интересно. 48 часа започнаха официално. Вече съм в офиса и тъкмо тук така проверявах за едно ревю, което трябва да пусна може би тези дни. За новия ми монитор. Всъщност бях ви показвал монитора в едно от предните видеа. Вече се го ползвам. Направил съм му ревю. Само трябва на коя ще го публикувам. И ще снимам, както казах, защото искам да се пробвам да наваксам и съм се взел тук до мене следващия фрешко, който ще изгърмя. Това е с ябълка. Его на? Да, 100% ябълка, това е. Всъщност вътре има и добавено витамин С и отново 47 калории на 100 мл. Всъщност чакам, всяко гръмна това ще съм на близо 300 калории. Което все пак няма да е чак толкова зле от калории. Ама ще видим как ще ми се отрази само течност на корема. Така, мятам се да снимам. На здраве! О, ябълката е много добре. Здравейте, браточки, аз съм Вената и добре дошли в следващото видео на Егорс. Нена, тук се дадем на здраве с Никича. Къде си, господине? Тук. Ай! Съжалявам. Ти с какво пиш? Аз съм портокал. Той е портокал, аз съм тежка ябълка. На здраве. Разлил съм даже повече хел тук. Тук ще го превърших. Това, няма никой. Почвам да усещам вече нуждата от ядене. Имам. Това ще ми е следващото фрешко, което ще изиграя. Защото вече е почти 1 часа и това време възможно да съм ял даже втори път, според зависи. Кой има тук? Ябълка, морков, цвекло. Тук до преди малко слушах един подкаст, това с Логан Пол и с KSI. Интересно да видим как това време ще започне да заминава малко по малко. Няма го видим тук господина. Наиграли се? Скейт, какво прави тук? Прави тук... Какво се каже? Имаше една такава игра с неон, някакво дето оставиш такива линии и като минеш ще умираш там. Тунг-тунг. Аз на здраве идвам ти кажа, пиеш ли нещо или не? Давай тук да направим! Почти. На здраве. Много добре. Това добро ли? Аз това съм го пробвал. Да. Ходих да взема поне на Кики нещо да хапне, червейчета. И докато влизам, някакво момиче тръгва ми предлага такива флайери за KFC. Си викам, днеска не ям. Вървам, че съм красив, иска да ме заговори. Ама това беше долно. Ядене. В момента едитвам едно видео, което не е всъщност за YouTube въобще. И направо искам да ям. Фактически не съм ял от вчера 9 часа, което вече е над 16 часа не съм ял. И съм само на сокчета и буквално не мога да спра да мисля за ядене. Не е минал днес деня, трябва да изкарам и утре. Това ще е трудно.
Проблема може би до някъде, че съм свикнал на доста повече калории от това. И на този етап от деня съм на около 1000 и нещо. Сега даже нямам и 500. И мозъка ми се бори просто да дадем енергия, за да продължа да ги правя тези неща. 5 часа е вече и се чувствам все едно ужасно много ми се спи. Често казвам, даже някакси нямам енергията и желанието и пауъра и така нататък за стрим днес, така че днес няма да стримвам. Имам яко киселини, между другото. В принцип си имам киселини, като имам някакви неща. И сега, защото не съм ял и съм само на течности, направо не е много яко. В момента ще изиграя един фрешко с диня. Много добре. Интересното, между другото, тук е, че има 99% диня и 1% лимон. Решили са да сложат 1% лимон. Не знам как така са го преценили, обаче много готино. Тук има още по-малко калории, между другото. 26 калории в 100 мл, което за момичетата, които искат да поддържат форма, нали, защото момчетата, и за който иска да поддържа форма всъщност, е много готино. Ама като цял ден сте на 500 калории, това не е живот, братко. Не знам дали може да прецените по лицето ми колко фактически съм изморен, ама аз лично се чувствам доста изморен. Много гадно. И буквално в момента си да се чуя какво да правя, защото нищо не ми се прави, някакси нямам желанието и пауъра, нали, да правя каквото и да е. И чуя какво правя, за да минава времето. И просто каквото и да си мисля, ме е свързано с храна. Така, например, ако изляза и някакси го свързвам, че мога да хапна навън, викам, ма не трябва да ям. Цецо и Емо ще идват след малко към офиса, само че най-вероятно ще едат, така че ще ги видя за малко и просто изчезвам, защото по-добре да не се поставям в ситуации, които да са ми трудни, сега да отида някъде в ресторант и да не ям. Ще се прибирам рано днеска, може би. Прибрах се вкъщи, пробвах да пусна един стрим, там интернетът нещо умре, просто отказах. И тъй като сега ще се съберат в офиса и ще има ядене, реших просто да избягам, за да не съм в такава обстановка, която, нали, ме предразполага да си наруша това, което искам да направя. И да, сега не знам какво ще правя, ще си гледам нещо и ще умирам тук на дивана. И ще се пробвам някакси да го превъзмогна това нещо на нямане на пауър. Което, преди да кажете, че съм глезло, вчера вечерях с няколко пилешки хапки. И това е. И може би заради това някакси нямам чак толкова много пауър в момента, защото вчера вместо да се наям както трябва, не ядох толкова много и съм ял последно така стабилно, да се каже, вчера на обяд. Т.е. вече ден и нещо. И да, ще гледам нещо тук, не знам. Ден 2 започва официално. Често казано, няма спомен кога последно съм събуждал така и да се чувствам наистина гладен. Само че хем се, че съм гладен, хем е някакво потиснато, някакво много е странно. С нощ се правих да заспа по-рано и не знам, често казвам колко беше. Може би 11, 10 нещо, не знам в колко заспах. И днеска се събудих в 6:30 примерно. И лошото е, че деня започва доста рано. И трябва да изкарам целия ден. Някакси имам сега доста повече енергия от вчера вечерта, защото все пак съм спал. Не знам дали ще имам толкова енергия през деня. Ще пробвам да отида да свърша колкото се може повече неща в офиса след малко. И така, даже не се чувствам и жаден, че да пия нещо, ама ще ударям едно фрешко. Най-лошото е, когато трябва да отида до хладилника и да видя някаква манче. Сега въпросът е какво да избера. Между другото избягвам цитрусите да ги пия на гладен стомах, тъй като, както казах, по принцип имам проблеми с киселините и ако пия примерно мандарина, портокал, които са брутално яки, но ги пия на празен стомах, това много ще ми дразни, заради това не ги пия в момента, но имам и една мандарина тук, или пък лимон. Това не, никакъв шанс. Това не мога да пия лимон без да направя физиономия. Така че ще започна с едно поне от моите любими. Това е банан, ябълка и ягода. На здраве! И тук-що ми спря тока. Нямаме ток. Не знам що. Дано в офиса поне има ток, защото пък тогава вече издевея. Тръгнах се зареждам телефона. Няма пауър, братче. Супер! Няколко странни апдейта преди да започна от днешния ден. Първо, в тоалетната не се случва това, което може би хората очакват, когато караш толкова много само на сокове. Второ, тъй като от около седмица просто има някаква авария в блока и нямам топла вода, трябваше да се топля вода на котлона, за да мога да се къпя с нея. В момента нямаме ток и трябва да се къпя с студена вода. Яко. И даже нямам как да се светя в банята.
Дойде тока. Дойде тока, yes. Сега, плана за днес е, първо трябва да изчистя този лаптоп, да го ресетна. Трябва да приготвя всички други продукти, които са идвали тук за ревюта, които трябва да ги върнем към Ардес. Да се изпратят книжки, Живот страх. За всички вас, които ме подкрепите, благодаря ви. Линка за книжката е долу в описанието, ако искате вие да се вземете. След това трябва да оправя няколко тук видеа. И pretty much съм готов с нещата. Няма чак толкова много като задачки, но се отнемат време самите задачки да ги направя. Лошото е, че когато дойда тук, почвам да огладнявам някакси така магически, пак ме захапва. Хубавото е, че няма никаква храна тук около мен, което със сигурност много помага, защото ако има храна ще ме дразни. А там има фрешкото от вчера, които седят. И тук съм се заредил в хладилника на Хел. Съм се заредил фрешкото имам, егена, за да мога да изкарам така. Значи, вижте какво имам и тук отзад има още две всъщност. Това, което ми е останало и мога да си пия на днес. Значи имам диня, мандарини, ябълка, смутито, което нали казах поне на мен ми е любимо, и лимон. Лимона и може би едната мандарина ще се останат. Тези трите, т.е. 1, 2, 3, 4, не мога да броя. Тези четирите може би ще ги изпия днес. И утре вече да мога да ям. Най-вероятно утре ще запиша също някаква част, за да видите колко ще съм щастлив, когато ям нещо, не знам какво. Обаче днес на страната е, че днес не съм толкова гладен, колкото вчера, поне на този етап. Съм бъден от 3 часа и 3 часа може би. Сега е 9. Така че ще видим, не знам. Атака! Всеки път забравям как се правиш това нещо да се рестартира наново. Да може да изтрие абсолютно всичко от компютъра и да е чисто нов. Намерих го най-накрая. Така, премахваме абсолютно всичко, нали, къде съм се логвал и който се вземе този лаптоп или на който го дадат, просто ще е чисто нов. Няма да има абсолютно нищо на него, само трябва да изчакам около, не знам там, 20 на 30 минути или даже по-малко. През това време мога да подготвя другите неща. О, даже има и повече нагоре. Това все са някакви продукти, които аз, Цецо или Никича сме правили някакви ревюта и просто са застояли така повече. И сега трябва да ги пъкнем някакви кашони, лудници, за да ги изпратим. Тук докато се вълхалствам с нас, кое човек. Чайте се пак да спрем заради копирайта. Не знам за колко от вас е интересно това, но да видите гордо един много повърхностен процес, така да го кажем, и колко време отнема. Ще публикувам видеото, видеото за новия ми монитор, дето бях показал в кое видео не помня вече. Аз в някое видео показах, че пристигна нов монитор и тук докато го тествам, таковам, да се снима, да се правят глупости най-накрая. Даже това е едно от бързите, така да се каже, защото ми даваха зор и трябваше да го издействам по-бързо. От MSI ми даваха зор, нали, да може да го публикувам колкото се може по-скоро. И ето го на 22 е днес. Сега проверих, на 15 съм качил видеото, което означава, че съм го снимал по-рано. Нали, логично. Точно кога обаче ще ви излъжа. Ето го тук, нали? Ето го и монитора. Значи това е видеото. Ето го видеото с монитора. И ето го зад мен вече монитор. Ето е този по средата. Над седмица. Яко. Интересно е, че времето ми най-сеща се, че съм гладен и не знам. Почвам да се притеснявам. Ще сваля някой килце. Често казвам, не знам дали защото е втория ден или просто защото е мандарина. Ама нека се чувствам много по-заситен от 42 калории на 100 мл. Ябълката е с повече калории. Това е много странно. Това тук е за втория ми канал гейминга. Тук също се качват някакви лутници. Остана само и вечерта да избутам. Странното е, че втория ден не е толкова труден. Със сигурност днес се чувствам много по-добре, отколкото от вчера. По едно време по обяд, докато снимах, буквално толкова много ми каркореше корема, че беше скандално. След това изпих, мисля, че 2 фрешкота и малко е по-добре. Взел съм се, това е последното, което ще изпия. Това е с диня. И буквално в момента просто е така, ще релаксвам. И ще чакам да стане утре. Въпросът е какво да ям утре. Първото нещо, което трябва да хапна, трябва да е нещо хубаво.
Само че едва ли ще мога да си взема нещо брутално яко. Ще си изготвя нещо. Просто ще си изготвя нещо, ще си направя. Какво? Не знам. Ям макарони. Въглехидрати. Майко макаронки. Ще направя макаронки. Не знам колко са интересни тези влогове за гледане, защото фактически не показвам кой знае какво, просто разказвам за това как се чувствам докато правя нещо. И да, апдейт. Седя, лежа си по-скоро, такъв чувам си, гледам някакви неща. И принцип съм свикнал като гледам нещо да се похапвам и в момента това ме убива. За съжаление не мога да имам времето в момента да стримам, просто някакси нямам пауър толкова и иначе, че не искам да стримам, когато нямам чак толкова енергия, защото някакси не мога да дам на хората тази енергия, която искам да дам. Защото съм свикнал, нали, като правя всички неща през деня, след това да хапна нещо, да се заредя и да имам пауър точно от това ядене. А го няма, вече 2 дена. 2 дена и нещо. Даже защото, както казах, първият ден, който започнах, не бях вечерял така хубаво вечерта. На много път се изкушавах да ям. На много път се изкушавах да ям. Просто трябваше няколко часа. 8:30 вечерта е. Изглежда светло, да, но 8:30 вечерта. Его на. Само буквално трябва да изтърпя до утре и утре мога да закуся с нещо. Майко! Но най-вероятно утре ще се мисля, защото и сега замислям, колко мога да издържа. Защото да, не се чувствам на 100%, защото нямам ядене, но тялото ми някак се справя очаквано добре. Дано минава по-бързо времето. Време. Чувствам се като Симба, когато трябваше да се качи на трона си. Буквално преди малко ставам и си пускам камерата. Затова изглеждам така. Трети ден мога да ям. Странното, че не съм гладен. Някакси още не съм гладен. Снощи бях много по-гладен. Сега някакси... Окей. Обличам се и смятам да отида до магазина да си взема някакви неща, защото мислех си правя макарони, които ми звучаха много по-вкусно снощи. Сега ми е някакво... Между другото, фактически издържах повече от 48 часа. Последно ядох на 20 вечерта към 8 или 9 часа, нещо такова. След това 2 дена през целите дни от, както и да го смятаме въобще, 21, 22, отново нищо не съм ял. И днес вече е 23. Това са доста часове. Ако ги смятам правилно, 59 часа не съм ял нищо. 59 часа. Така че със сигурност съм го направил предизвикателството, даже че отгоре. Почва ми става интересно колко днес не мога да продължа, защото фактически аз лично усещам, че мога. Просто няма да имам толкова пауър, за да правя някакви неща, защото все пак тялото ми трябва да изкарва някакси на сокчетата, които, нали, все пак имат някакви калории, не като да карам на вода. Но все пак и тялото си има някаква запазена енергия, която се черпа и почвам да се замислям над няколко неща. Първо, така са хората, които всъщност не ядат. И когато не ядете, нямате апетит, защото просто организма ви свиква. Заради това трябва да се насилвате да ядете, ако случайно сте в такава форма, която, нали, трябва да ядете. Но и обратното. Ако пък ядете много, да, ще трябва да ви е гадно няколко дни, нали, така да посвикне тялото ви с по-малко храна, но все пак свиква се. И другото е, как всъщност да кръстите това видео? Защото фактически карам без храна, но сока може да се води като храна, но не съм карал и само толкова часове на сок, защото също съм пил и вода. Не знам, отивам до магазина. Не мога да го изям. Ало? Ще го изям, но явно доста бавно. И официално, всъщност, този чалендж приключи. Интересно беше, поне за мен, да си тествам мозъка, да видя колко ще успея, защото днес на моменти беше много трудно. Не знам дали самите вие осъзнавате или хората осъзнават колко несъзнателно мислим за храна. Аз лично го осъзнах тук тези дни. Нон-стоп е така. Тялото ми се нуждаеше от храна. Мозъка ми просто казваше някакви такива, как да кажа, ситуации, в които е свикнал да се вземам храна, да ям и просто такава започвам да мисля много за храна и няма храна. И е много странно това. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се, че ви е харесало. Абонирайте се, защото си нямате не идея какво очаква и ще се видим в следващото видео.
Чао, чао. Записвам това от телефона си, защото това е много важен момент. През цялото време тук имаше бисквитки и сладолед. И чак сега се сетих, вече, нали, като всичко е свършило, ще го изям това много добре.